Започваме кулинарно пътешествие до Югоизточна Европа. Ще ви покажем 5 продукта, уникални за България. Ароматна, вкусна лютеница събрава в себе си дъхът на слънчеви домати и печени червени чушки. С изтънчен аромат, сладкото от рози завладява. А шипковият мармелад е леко кисел и с приятен вкус. И накрая завършваме с вкусни, сочни праскови от компот. Здравейте! Аз съм Стоян, а това е Лора. Често ни питат какво готвят професионалните готвачи, когато не са на работа. Отговорът е проста и въпреки това много вкусна храна. Една препечена филия, върху която се топи масло. Една сочна, сладка печена чушка и бучка сирене. Не мога да устоя на вкуса на сладко от рози. Опитваме се да научим хората да готвят само със сезонни продукти, но ако през зимата ни се доеде торта с праскови, ползваме сочни, ароматни плодове от компот. И през всичките месеци, в които пресните чушки и домати са извън сезона, черпим приятелите си с лютеница. Защото вкусът ти е на слънчево лято. Предстои ви да видите как от Югоизточна Европа уникални продукти тръгват на своето европейско кулинарно турне. Сега ще ви разкажем колко труд се иска, за да стигне вкуса на истинското лято до вашата трапеза. Животът на лютеницата и чушките от буркан започва от семена. От март до април те имат време да се превърнат в разсад. Най-късно през май, когато слънцето събере сили, животът им се пренася на полето. През есента, когато слънцето започва да губи своята сила, доматите и чушките се берат на ръка. През този най-пищен за кулинарията сезон, като че ли цялата страна охае на печена капия. Тя е в основата на лютеницата и на айвара. А в пинджура слагаме и сочен патладжан. От тук нататък работата вършат съвременни машини, подложени на строг контрол. Все пак говорим за храна и то направена по най-високите стандарти на Европа. Първо ще ви покажем немски вурчета с гарнитура от лучени кръгчета и българска лютеница. За панировката на пържения лук ни трябва бира. С нея, брашно и нишесте приготвяме тесто. Прилича на това за палачинки, но не е толкова гъсто. В него потапяме пръстените от лук. По всички правила следва овалване в галета. В случая ще ползваме японска, защото гарантира много хрупкава коричка. А после лучените кръгчета потъват в маслена баня. В нея плуват, докато цветът им стане златен. В това време вурстовете се пекат на грил. Сервираме ви интернационално кулинарно трио. Но и дуетът на лютеница с вурст ще ви хареса. Опитайте го, ще сте възхитени. Заслужаваше си. Продължаваме с полски пироги, напълнени с български печени червени чушки и бяло саламурено сирене. Поляците умеят да приготвят уникално вкусни пироги. Започваме с мекичко тесто. То трябва да почине, а после да се меси и после пак да си почине. Вкусът на този специалитет се крие в плънката. Идеята ни е да я направим от сочни ароматни чушки, озрели под лъчите на южно слънце. Със сигурност такива ще намерите затворени в български буркан. А после нещо в зелено. Цветът ще вземем от пресен лук и магданоз, от които искаме и аромат. Жалко, че не сте тук да усетите чудесния аромат. И за да има всичко по-пикантен и интензивен вкус, ще сложим бяло сирене. За спойка ще прибавим и яйце.
Пухкавото тесто превръщаме в кора с дебелина като за пица. От него режем кръгове, които ще са черупка на уникално вкусния пълнеж. Това, което правим по-нататък, напомня готвенето на пелмени, на равиоли. Поднасяме ви полския специалитет, в който се е скрил вкуса на лято и мекия опушен аромат на есен. И остана само да опитаме. Време е за румънски кебабчета с българска лютеница. Балканите обичат скара. Народите от тази част на Европа са много креативни, когато трябва да измислят рецепти за месо, изпечено на огън. Сместа от подправки е добро начало. Скилитка, чесън и кимион, босилек, черен пипер и бульон. Издаваме ви малка хитрина. За да бъдат кебабчетата пухкави и сочни, румънците им слагат лъжичка сода. С тази ароматна смес замесваме каймата, която трябва да прекара една цяла нощ на студено. А после им придаваме желана форма. И след това във въздуха се носи аромата на вкусно, печено на скара истинско месо. Естествено, не бива да се лишаваме от гарнитура, но нека има малко по-южняшки вкус. Лютеницата впечатлява със съвършения баланс между вкуса на печените чушки и този назрял на слънце сладък български домат. Просто трябва да пробвате тази комбинация – румънски кебабчета и лютеница. През юни в България се случва друго чудо. В центъра на нашата страна започва да се носи силен аромат на рози. От тях, освен най-финното и благородно розово масло, сме се научили да правим и сладка. Шипковият мармелад е идеален за закуска. В България наричаме плода на този бодлив розов храст билкова царица, защото е полезна, съдържа много витамини и има леко кисел и приятен вкус. Разкошът става пълен, когато го намажем върху още топли, крехки, ароматни палачинки. Следват полски палачинки, намазани с български шипков мармелад. А в Полша слагат мляко и вода, брашно и разтопено масло. Добавят малко захар в тестото и щипка сол, за да подсили вкуса. А после идва ред и на яйца. Тестото се разбива с телена бъркалка и трябва да престои на студено за половин час. Твърдят, че шипковият плод повдига тонуса и работоспособността ни, което го прави достоен конкурент на кафето. Това не е ли съвършената закуска? А сега ще приготвим берлински понички с конфитюр от рози. Тестото ще приготвим с мая, разбъркваме я с мляко и с захар. Маслото разтопяваме в още мляко. Брашното иска малко сол, в него слагаме и кора от лимон, прибавяме и захар. А после смесваме и слагаме яйца, добавяме маята.
Разбъркваме и месим с любов. Тестото трябва да е гладко, все пак то ще обгръща един безкрайно фин и аристократичен аромат. Почива 6 часа в хладилник. И после пак премесваме. Разделяме на две, за да разточим кори близнаци. Сега наред е завладяващия аромат. Сърцето им ще е от рози. Дори превърната в сладко, царицата на цветята не губи своето великолепие. С помощта на ринг тестото се превръща в кръгове с разкошна плънка. Остава само да ги пържим в баня от масло. Когато цветът им стане златен, значи са готови. Поничките, популярни в Централна и Източна Европа, даряваме с аромата на рози. А той е фин, изтънчен, безкрайно благороден. Романтика, поднесена в чиния. България си има своите кулинарни тайни. Една от тях са прасковите. Сочни, много сладки, с уникален аромат. Превърнали лъчите слънце в сладост, добре озрели, те са капризен от търговска гледна точка плод. За да се радваме на невероятния им вкус през цялата година, а и за да им дадем шанс да попътуват, ги правим на компот. С него, един от кулинарните шедьоври на северните ни съседи ще стане по-ароматен. И накрая искаме да ви покажем един пудинг с мляко, яйца и компот от праскови. Жълтъците разбиваме с захар, а после слагаме брашно и мляко. За аромат – ванилияна шушулка. Това е крема, върху който ще легнат топките от белтък. Разбиваме белтъци с захар, превръщаме ги в сняг, от който правим топки. Варим ги за секунди в мляко. А после сме художници, които имат вместо платно една чаша. Оранжев сочен цвят на ароматна праскова, излязла от компот. Тя се превръща в чашката на цвете. Надяваме се, че ви е било интересно. Бон апети! Показахме ви 5 различни вкуса от нашата страна, защото искаме да усетите вкуса на истинската храна. Показахме ви как 5 продукта намират място в кухнята на вашата страна. Защото фантазията и разнообразието са голямото, достъпно до всеки богатство на днешния свят. Пътешествайте кулинарно по света, защото това е удоволствие, което всеки може да си позволи.